Здравейте, бомбончета! Добре дошли в моя канал. В днешното видео ще снимаме на Sims 4, като ще започна поредица на ергенът. Имаме 14 участнички и един ерген. Това е нашият ерген Найден. Той търси любовта на живота си, като е влязъл в предаването, за да я намери и смята, че тук е подходящото място, за да я открие. Истинска и неподправима любов. Първата ни участничка е Лиана. Тя е по професия художничка, като малка е била певица и е влязла в предаването, за да открие любовта на живота си, не само по книгите, но в действителност. Определено не интересува чуждото мнение и ако трябва да се бори за любовта, тя ще го направи със сигурност с зъби и ногти. Втората ни участничка е Аби. По професия е дерматолог, амбициозна, ученолюбива, определено знае как да привлича мъжкото внимание. Третата ни участничка е Виктория. Тя е брокер по професия. От малка тренира волейбол и баскетбол и обича да живее на място, което е извън природата и извън шумния град. Четвъртата ни участничка е Алисън. По професия тя е писателка, пише романи за любовта, защото тя е много романтична, но в същото време е избухлива. Петата ни участничка е Натали. По професия тя е ветеринар. Тя е много романтична, представя си идеалната среща на свещи и в луксозен ресторант. Определено може да прави добри срещи. Шестата ни участничка е Ана. Тя по професия е писателка и пише дарк романс, като е добра, амбициозна. Седмата ни участничка е Жанет. По професия тя е фитнес инструктор. Тя е фен на котките и е дошла да открие истинската любов. Осмата ни участничка е Селина. Тя е бизнес дама, уверена, амбициозна и определено знае какво търси в живота и в партньора си. Със сигурност търси славата. Деветата ни участничка Даяна е психолог по професия. Тя е много комуникативна личност и се запознава с много хора в професията си. Участничка номер 10 е Ема. Тя няма работа, затова търси мъж, който да издържа и да купува всичките чанти на Диор, които иска. Участничка номер 11 Магдалена. По професия тя е счетоводител. Определено е завистлива и мрази някой да пипа нейния мъж. Затова ако се влюби в ергена, ще стане много страшно. Участничка номер 11 Елена е аниматор. Тя умее да работи с деца и за това иска да има семейство. Участничка номер 12 Маура е модел. Занимава се с снимане на списания, като я избират много често поради белега на лицето й. Участничка номер 13 е Лили. Тя е полицайка и определено би арестувала мъжът, с който иска да се омъжи. Участничка номер 14 Киара. Тя е певица. Амбициозна, защото от дълго време се занимава с това и търси любовта на живота си. Този път за постоянно. Ако видеото ви е харесало, дайте лайк, напишете в коментарите какво искате да се случва, абонирайте се за канала и очаквайте следващото видео. До скоро!